Новият Volkswagen Tiguan току-що пристигна. Как да покажем, че е свръхмодерен, конкурира луксозния сегмент, но не е претенциозен като него? Как да поканим отбран кръг Urban Lifestyle разбирачи да го тестват? Годината е на гурме бургерите. Те никнат като гъби в центъра на столицата. Всеки ден се лайкват десетки снимки на гурме бургери. Гурме бургерите имат отбран кръг фенове. Също като Tiguan. Представяме Опитай Tiguan, новото гурме на колела. Най-добрите два гурме бургер ресторанта в София. Boom Burgers. Специалната рецепта за суф бургер Tiguan от шеф Джун Йошида. Само за 3 седмици. 200 ваучера за безплатен бургер до инфлуенсъри и медии в интригуваща опаковка с покана да опитат Tiguan. Два Tiguan Street Gourmet фестивала с омазани в чимичури волани. Над 1 680 000 калории бяха необходими, за да се заредят с над 7 072 120 килоджаула енергия, която изразходиха с повече от 500 тестови шофирания за да се стигне до над 10 500 преглеждания на новината в GoGuide. А междувременно, в държавата на забранения Uber, за някои от гурме ценителите имаше и бонус. Частен превоз Tiguan след обилен бургер.